Здравейте, от мен Лазар Христов. Добре дошли от следващия урок от въведение в програмната среда Лазарус. Работим в момента по моята втора книга Въведение в Lazarus ID, част 2. И в момента разглеждаме първа глава. Предния път разгледахме калкулатор диалог и сега ще разгледаме точка 4 Open Picture диалог и Save Picture диалог. Отваряме PDF файла. Компонента Open Picture диалог ни дава възможност да изберем и отворим изображение. Компонента Save Picture диалог да го запазим. Самите имена показват. За практическото им използване ни трябва и компонента Image, който ще се показва самото изображение. Нека направим общ пример с тези три компоненти. Поставим на формата и трите и два бутона с заглавие Отвори и запази. Като в процедурите им ще имаме следния код. Обяснението е просто, като натиснем бутона Отвори, ни се отваря диалогът за избор на изображение и когато го изберем, то се показва във формата. Компонентът е Image. А после, чрез бутона Запази, може да го запазим. Ето така изглежда това. Отвори, запази. Но така имаме проблем, защото аз съм избрал тук изображението, което е на сайта ми. Виждате, че не се вижда цялото, защото е с друг размер. Затова ще добавим още два бутона, завърти и преоразмери. Естествено ще напишем и процедури за тези действия. Ето, тук са малко по-сложни тези процедури, но може да видите кода после. И ето как ще изглежда вече, като натиснем бутона преразмери. А завърти е да завъртим, ако нещо не е както трябва. По принцип може да имаме проблем по този начин, когато изображението ни има по-друго съотношение на страните. Затова ще дам една допълнителна процедура, чрез която да преразмерим автоматично изображението при първоначалното му зареждане в компонентата Image. Ще я добавя към проекта, но отделно. Ето и кода за нея, малко по-сложен е. Извика се в кода на първия бутон. Това е в общи линии по този урок. Нека да видим в Lazarus. Ето това представлява програмата. Нека компилираме и стартираме. Тискам Отвори. И тук не се отваря папката. Аз съм приготвил това изображение. PNG формат. Отварям го. Ето виждате как стои. Но това трябва да изберем. Може да видите завърти бутона. Как действа. Завърта го в другите посоки. И като натисна преоразмери и вече изображението се вижда в оригинален формат. Като натисна Запази. И тук мога да избера в какъв вид да го запазя. Това е всичко по този урок. Желая ви всичко добро!